Все си намирах оправдание с това, че сега не е момента. Ще се подготвям за първият си боксов мач. Няма нищо страшно да се качиш на ринга. Това е мечтата, брат, трябва да избърнеш. Абсолютно да. Хора, реших го. На 33 годишна възраст за първи път ще се подготвям за първият си боксов матч. Най-накрая, хора, дойде момента и за този матч. Много от вас, които ме следят от доста дълго време тук, знаят, че отдавна имах намерението да се пусна на боксов матч, но все нещо се случваше. Все си намирах оправдание с това, че сега не е момента. Сега не е момента, защото развивам бизнес, сега не е момента, защото започнах да развивам екип, сега не е момента, защото съм много лек и все още ми трябва малко опит в бокса и всякакви такива оправдания, хора, но истината е, че всъщност ме беше страх. Страх ме беше да положа усилията, които всеки един човек, който иска да бъде подготвен за боксов матч, трябва да положи. Страх ме беше от това някой да не ме набие. Защото ето сега, примерно, когато ще участвам на този турнир, аз нито знам с кого ще се бия, всичките ми приятели ще бъдат там, за да ме гледат, приятелката ми ще е там, за да ме гледа и има супер голяма вероятност някой да ме нокаутира и да се изложа пред абсолютно всички. Така че всички тези неща предразполагаха това аз да не се пусна на боксов матч вече толкова дълго време. И сега много хора най-вероятно ще питат: добре, Деян, защо го правиш? Ти нямаш нищо общо с бокса, развиваш си бизнеси, развиваш си дигиталната агенция, развиваш си другите два бизнеса. Защо въобще ще правиш нещо подобно? Отговорът е много прост. Защото искам, наистина. Защото супер много пъти съм си визуализирал това, че някой ден ще участвам на боксов матч. Всяка тренировка, на която ходя с изключително голямо удоволствие. И това нещо много ми харесва. Боксът е моето хоби. Както за някои хора, примерно хоби може да бъде тенис на корт, да се разхождат в парка, да карат коли, да карат мотори. Моето хоби, с което най-много отпускам и най-много ми харесва, това е бокса. Също така, напоследък си мисля, че в момента имам нужда от някакво такова предизвикателство, в което да се изкарам много извън зоната си на комфорт. Усещам, че искам да се пусна на този боксов матч, защото знам, че ще трябва да положа изключително много дисциплина, фокус, старание и със сигурност да вдигна усилията си на следващото ниво. И много добре знам, че всеки път, когато съм правил нещо подобно, това ме е изграждало като човек и ме е правило много по-добър в всяка една друга сфера, в която се развивам. Така че позитивите са изключително много. Разбира се, това, че развивах бизнес и нямах достатъчно време за да се подготвя, има своето приложение, защото може би тогава, през този период, просто са ми били други приоритетите. Наистина в момента имам доста повече свободно време, тъй като съм успял да делегирам по-голямата част от моята работа на моят екип. И всъщност в момента вече не правя неща, които по принцип не трябва да правя в бизнеса. Всички тези неща са прехвърлени към моят екип и сега наистина имам повече време и фокус да се пусна на подобно състезание. И хора, аз съм на 33 години. Започвам да се замислям за деца и започвам да се замислям за това, че всъщност аз ще бъда пример за моите деца и бих желал моите деца един ден да отворят моят YouTube канал и да видят, че баща им се е пускал на състезания по бокс, че е правил някакви готини неща. И именно поради тази причина реших да взема камерата и да документирам целият този процес. Смятам, че ще бъде много интересно. В днескашният влог дори вече сме подготвили една много яка изненада, а именно ще правя спаринг с професионален боксер. Моят треньор Съни Боскурт се обади на Трайчо, за да го помоли да дойде в залата да направим един така спаринг, тъй като в момента имам нужда от много спаринг партньори. Миналата цяла седмица съм правил спаринги всеки ден. 6 дни от 7 дни съм правил спаринги и днес това е последната седмица до състезанието. Имам буквално още
6 дни да се подготвя. Знам, че подготовка 2 седмици за състезание не е чак толкова много, дори повечето хора биха казали, че е малко, но наистина реших много спонтанно да се пусна на това състезание. Просто Съни дойде при мен, попитаме дали искам да участвам, каза, че според него това е нещо, което със сигурност трябва да направя. Аз му се доверих и просто действаме. Така че през следващите няколко дни, хора, ще видите подготовката ми и също така в деня на състезанието отново ще имаме влог, в който вече ще видите и как ще се представя всъщност на самият боксов матч. Така, хора, вече сме в залата. Това е моят треньор Съни. Най-вероятно сте го срещали по други канали, в мои видеа също сте го срещали. Та Съни преди колко седмици дойде при мен и ми каза... 2-3. Не е дълго време, да. Реално от една седмица сме в подготовка. Горе-долу преди това време Съни дойде при мен и ми каза: Ян, дай да направим нещо готино, има едно състезание в Лонсдейл, дай да пуснем така. И аз какво ти казах? Правим го. Правим го, аз не съм готов. Честно. Банда, здравейте от мен, аз съм Сънката и имам голямото удоволствие да тренирам Ян Гърков. За мен той е много готин човек с много голямо сърце. Истински мъжкар, защото той обича предизвикателствата. Именно заради това така му направих едно предложение на 19 октомври на турнир за любителски бокс, организиран от Саванджиев, да участваме и ние в неговата категория в новата 70 кг. Да пробваме какво можем там. Хем и да купа ринга, защото той ринга е за професионалисти. И живот и здраве след любителския матч, който ще направим. Ще ви кажем каква е изненада ми. Той ще бъде бонус, а именно да срещнем с един от опитен боксер като Трайчо, който днеска може да се направят официално един спаринг, да видят на къде са... Да, между другото има такива разговори да направим една среща с Трайчо на гала вечер. Да се получи една интересна среща между професионален боксер и човек, който е просто любител. Професионален боксер е играл на галата на Антони Джошуа. Да, точно така. И е победил син на един принц, който е син на доста голям милионер, милиардер да ви кажа. Да. Вижте къде си го е играл. Да, мислим да направим такъв матч. Все още, разбира се, преговаряме с него. Днес ще направим спаринг, да се познаем малко. Той всъщност ще ми помогне сега за този матч. Трайчо е супер добро момче. И като цяло това е. След малко започваме спаринг. Следете неговите видеа за подготовка за Лонсдейл и след това. Надявам се да хванете на най-важното нещо, което ние искаме да направим. Ние искаме да покажем, че самодисциплина, желание и много тренировки. Един човек с какъвто спорт да се хвани сърцак ли е дал ли много сила и енергия в това нещо и много труд. Правилно си го взимане между треньора, екипа на треньора, правилната методика, човек може да постигне една малка мечта да се качи на ринга, да изпробва в официален турнир бокс и рун, пък нашата цел е да спечелим. Абсолютно да. Правда няма. Правим. Така, хора, буквално съм отвикнал да влогвам, както може би виждате, едва говоря, но това да не ви притеснява, защото след този влог съм сигурен, че ще си върна тренинга за влогване. През тези влогове искам да ви покажа много неща, които правя паралелно с това, че се подготвям за този боксов матч. Искам да си докажа, че независимо от това колко съм зает, мога да си следвам мечтите. И така, очаквайте в тези влогове да има доста интересни неща от подготовката, както и от личният ми живот. И ето го нашият оператор Роби. Бам! Браво! Дай са. Ето го Трайчо е там, в гръб. Това ще ни бъде първата среща с него. Ако трябва да съм честен, се притеснявам винаги преди спаринг, преди такива неща. Това все пак си е бой. Не съм играл до сега с професионален спортист и то на сериозен спаринг. Нали, не просто да разсъкваме и той да ме пази супер много.
наистина сега ще се опитаме да направим така малко, една идея може би по-силен спаринг. Ще видим, може и да се раздадем и на максимум, зависи от каква форма е той, тъй като разбрах, че не е в много добра форма. Аз съм приблизително в добра форма, ако това може да се каже, че е добра форма, една седмица буквално се подготвям, но се чувствам добре. Сега ще видим въздуха. Хора, ако ви харесват такива видеа, ако искате да ме подкрепите в моето развитие, коментирайте отдолу, харесайте видеото, изпратете го на ваш приятел и нека да направим бокса Great Again. Колко грама са? 70? Колко висок? 80. Това е блогер за бокс висок и лек. Ти колко време си? Просто се занимавам някъде по 4-5 години. 4 пъти? Да. А иначе от колко? 2021. Окей. Да, съм почал с спорта. Колко мача имаш като професионалист? 15. Окей. Как е рекорда? 4 на 11. 4 на 11. Окей. Ама и сега, повечето игра само в Европа. Да. И разлика в България. Имам 2 мача, 3. Само. Окей. И как е там? Какво е чувството да си професионалист? Супер. Яко е. За разлика от другите спорта, на мен ми харесва бойно. Спорт си. Коя е най-голямата победа, която най-много се гордееш? Саудитска Арабия. Саудитска Арабия? Много ясно. Там е престиж. На гала вечерта на Антон. Окей. Кой победи тогава? Усик. Не, ти кой победи? Рашид Белхасен. Окей, това е някакъв знаменит боксер съедно. Ютубър. Много известен ютубър. Милиардер, той милионер. Верно? Тежава за олимпийски градини, колекцията автомобили. Много работи. Кой го уреди на тази среща? Как се уреди? Човека над нас. Нали? Да, това е Господ. И да го уреждаме нещо, да решава наша съдба. А как се случи смисъл? По време така ме много да се работи. Една седмица се намерих в Саудитска Арабия. Това е шанс. Много яко. Толкова голям шанс, ама съм го профилял. Не ти платих? Беше 500 евро, да. И не ти платих с 500 евро само. С толкова силен противник и да не ти да взетиш. Това е направо подигравка. Играш ли сега? Да. Тя когато имам повечето свободно време. Повечето си работа и бъда внимание на семейството. Да. И колко деца имаш къщи? Общо са 6. 6 деца. Как се справи? Как ми е? Тя е честно, защото се справи и съм щастлив. Some battles for winning the war. I get knocked down, I get back up, get up and go. I stay ready for more. Go to the toe till I level the score. Never gon' quit. Heard you seen some, but you never seen this. Bet on myself 8 times, no trick. Give me the loot. See now we going high stakes. This ain't clickbait. This a risk take. This no mistake. I was born to do it. I was born for music. I just get into it. I can't get influenced when I'm the influence. No genre music. We go rap back to pop, back to rap country on the track. I was once broke, I was down bad, swear I'm never going back. I'm from upstate, where we see a little bit of this and some of that. Little city and some sticks. Watch me put it on the map, someone get attacked. If you're not first, you're last. Имаме тук някакъв подобен стил на контакта. I see what they need from me, blood, sweat, and tears from the frequency. Now you believe in me. Cheers for me. Give me the loot. Might lose some battles, but winning the war. I get knocked down, I get back up, get up and go. I stay ready for more. Go to the toe till I level the score. Never gon' quit. Heard you seen some, but you never seen this. Bet on myself 8 times, no trick. Към така ще е по-напред, слънце е към да, може и трябва малко по-напред.
Всеки един удар играе с крачки. Дали ще е назад, дали ще е напред. 5, 10. Това е малко жал. Обаче да стане бок и да стигне. Значи крачката се иска. Трябва да правиш цялата крачка. Много голямо съставност, особено така физическа. Защото отзор си давала в главата тук. Казах, то по принцип е трудно да играеш пари и да тренираш бокс. Пък камо ли ако трябва да го правиш след работа. Няма как. Tell me how you like that. Put the team on my back. Never fold, never crack. The wolf always roll with a pack. Now tell me how you like that. Put the team on the map. Bridging and filling the gap. Never fold, never crack. Now tell me how you like that. We breaking the mold and aiming for gold. We hit it in everything, even your soul, yo. Tell me how you like that. We live and we grow, obsessed with the green. I'm Willem Dafoe. We deal with the foes and turn them to ghosts, yo. Tell me how you like that. Tell me how you like that. Tell me how you like that. Личи си, че е професионалист. Супер бърз човек. Супер много си напряга мозъка само да мисли какво ще направи всеки момент. Не е толкова от бягането или пуснатите удари. Той чакаше 2 минути да му е третата да ме пречука. Само игноря първите 9 минути и половина. И после... Добре, че свършиха.
Край на 12-та рунда. Не, също колко рунда направи? Повече от 15. Толкова да горе, аз ги... Благодаря ти, Трайчо. Аз си За рундовете колко направихме? 15-16? около 15. По 2 минути? По 2 и крайните 3 вече по 3 минути. Окей. Как ти се стори, какви грешки правя или какви позитиви си видял от моята игра? Ще е интересно хората, нали, да чуят от теб. Правилните удари са ти, левия прав уникален. Мисля, няма забележка. В десния прав много висваш, което това ще ти изиграе много шега за напред, което трябва да го работиш. Надявам се да се оправиш с това. Да. Също и съпърката. Не ги пускам. Да, не ги пускаш. Центрирай само горната част на тялото, долната. Не намъртяваш тялото на противника. Да. И се надявам да изработиш тия работи. Да, до състезанието. Колкото толкова, сега в крайна сметка, първо състезание. На мен ми прави впечатление колко си бърз, на колко процента играе реално в този спаринг? На този спаринг съм играл около 50-60%. Да, то си личеше, нали, то просто... Аз очаквам всеки момент да експлодираш, нали, в смисъл да пуснеш много бърз удар и, нали, да не го видя. И затова, може би, на моменти съм бил така по-схванат, както ти го отбеляза. Което на мен е при много впечатление. Да. Реагираш много бързо, сващаш това, което трябва да е, но това е за напредък, за 50-60%. Да. Съм играл и това е реално гледането от мен. Добре. Ще идваш тази седмица, ще ми помагаш, ще правим още някакви влогове най-вероятно. Така че последвайте Трайчо в социалните мрежи. Скоро ще има и той матч, ще видим срещу кой ще бъде. Ще видим и аз се надявам да е много интересен матча. Ще е интересен със сигура, ще има големо зрелище и очаквайте скоро. Да, ево машина. Благодаря ти аз. Ево. Само си мисля, аз не видях кой удари му вкараш от огледалото. За мен това е по-важно. Ти сам да осъзнаеш и аз само да го шлайфа. Ти да осъзнаеш, аз да го шлайфа. Както се на колата, знаеш как да путиш, аз така тук намали обаче, карал съм пътя и тлъзгал, тук дай ми гач. Не изпреварвай тук след 5 минути, защото не ще изпреварвай, не изпреварвай и после виж. Това искам да направим последните два. Утре, примерно, като играете това, ще искам да ме слушаш. Каза ли ти дясно круше, мяташ на секунда дясно круше. Видяла съм гума дупка, дясно круше. Следователно имаме друго. Казвам ти, не искам да се биш, той е мъж, няма да се биш. Нищо, че стил ти е файтър. Няма да се биш. Той те е гледал, знае, примерно, наместил хубав ляв апъркът, с дебата да се сбистил, много бал апъркът, който казвам. Няма смисъл. И веднъж като те пропусти, ти не мога да го видиш, аз виждам след така. Стой далеч от него. И като се разберем, като плясна напред. Ако сме череви на гъл, или си на гъл, пазим се ъгъл, на който е нашия ъгъл. Да. И где да вземем другото препощето. И много за мен е най-важното нещо, което не имаш. Съдията е най-важният. И другите си важни. Много важно възпитание, без да повишаваш, каза ти стоп, настрани връщата. Но моята молба към тебе, уважение към противник, който играеш, 100% уважение към тренера му, който е там. И съдята. Да. Колкото повече това го държиш, толкова това кавалерско поведение на ринга ще бъде оценено. Няма нищо страшно да се качиш на ринга. Има страшно, като се качиш на ринга, да се питаш аз какво правя.
Идеята ми, като се качиш там, едно нещо искам от тебе само. Ние се качаме да се биеме 3 по 2 или там 2 по 3 или там не знам колко ще бъде. Това е мечтата, брат, трябва да избърнем. Абсолютно да. Ние нямаме какво да губим. Да. Аз нямам очакване големи към теб, нямам много големи очаквания, аз знам ти какво можеш, знаеме колко можеме. На ринга може да биш най-добрия, да паднеш най-слабия. Да. Това не е като другите спортове. Тук мога да цъкаш, ти да се купиш, да изтървеш, бам, долу. Тък му отивах към кардиото, обаче видях другият спаринг партньор и ще се спрем за няколко леки рунда. Колко рунда ще направим? 2-3 ако искаш. 2-3. Ай. 2-3 с 10 минути по-малко ще правя кардио. Buzz down a new Jake up, just too many diamonds. Like fuckin' what you gon' do, baby, you too damn fine. Let's run it up. They don't wanna see us in the playoffs. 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 I could see y'all play out. Y'all boys gon' lose it, ain't no doubt. Can't use my name for no more clout. If y'all wanna win, just follow my route. Shorty rollin', shorty tryna get it rolling. Young and grindin', he gon' get it. Put them peas up in the slowly. He gon' drive 1,000 miles till his pockets keep on growing. I be skating all the ice on my neck like a goalie. When she with you, yeah, shorty, she pursuing me. Would hate if I was you, yeah. We the best to do it, baby. We the best to do it, We the best to do it, baby. Got a hat trick, that 3 shorties on the daily. My mind gone, I just crashed a new Mercedes. Took a picture with a bitch, now the whole thing she famous. It's bye-bye, little baby. I'm in the trap ballin' like Jordan, like we in the 80s. In the field, youngest throwing bullets round like Brady. Catching plays, always 50K, what they gotta pay me. Gotta go on this bitch, can't let them play me. Don't be crazy. Nah. They don't wanna see us in the playoffs. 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 I could see y'all play out. Y'all boys gon' lose it, ain't no doubt. Can't use my name for no more clout. If y'all wanna win, just follow my route. Like 24/7, we get it, we run up a check. I'm in the Irish, they call me a gold black forges to make them upset. VV's a bustin', can't fuck with no SIs. My jeweler a chef, we the king of the city. Shit, I'm the best of the best. Shorty rollin', shorty tryna get it rolling. Young and grindin', he gon' get it. Put them peas up in the stoley. He gon' drive 1,000 miles, so his pockets keep on growing. I be skiing, no less ice on my neck like a goalie. When she with you, yeah, shorty, she pursuing me. Would hate if I was you, yeah. We the best to do it, baby. We the best to do it, We the best to do it, baby. They don't wanna see us in the playoffs. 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 I could see y'all play out. Y'all boys gon' lose it, ain't no doubt. Can't use my name for no more clout. If y'all wanna win, just follow my route. Yeah, let's see how you do under pressure. I've been wanting this shit forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay. Hey. Ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early, feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Extra, extra. Fuck with me, you know that I got it. Come with me, let's take a trip to the islands. We up on the jet, we'll do more than just fly on it. Stand on that hill, you gon' die on it. Boom, boom. Baby, I'm not one of them, you should try on it. Miss me with all that, I'm on it and next. Fuck this up, I send you back to your ex. But good luck with that, this is big as it gets. Hey, let's see how you do under pressure. Let's see how you do under pressure. Give them a name to remember. Hey, let's see how you do under pressure. Let's see how you do under pressure. A moment can live on forever. Yeah. Oh shit, they don't let me shoot a whole clip. Firepower in this coalition. We just turned the field into a demolition. It was desolate, but I had premonition. I was training for war, every exhibition, every extra mission, every enemy listening. Get off my dick, I got bad intentions. Make it right every wrong, and I'm back with a vengeance. I show you the ropes. Peace in my town, I can show you the coast. Up in the shots if they wanted to smoke. If you know, then you know. Suited up, bitch, my whole team do the same. Don't you forget who created the game. Ready for war, I was born with grenades. The trenches where soldiers are made. Let's see how you do under pressure. Let's see how you do under pressure. Give them a name to remember. Hey, let's see how you do under pressure. Let's see how you do under pressure. A moment can live on forever. Let's see how you do under pressure. Let's see how you do under pressure. Give them a name to remember.
map. Bridging and filling the gap. Never fold, never crack. Now tell me how you like that. We breaking the mold and aiming for gold. We here to take everything, even your soul, yo. Tell me how you like that. We live and we grow, obsessed with the green. I'm Willem Dafoe. We deal with the foes and turn them to ghosts, yo. Tell me how you like that. How you like that? Ready for the smoke with my team like Drax. Let's see if they really how they seem on the app. I see them on the street, they don't know how to act. Let's lay a trap, playing it cool, but it's part of the strap. Watch how they react. We throwing cheese at the rats. Yeah, we know they easy to catch. Show me the stats. I've been in the game for a minute, it's different. I had to adapt. I came with the boom bap, sticking to raps, but it put a limit on what I attract. Let's go with the facts. We all got potential that's going untapped. If you don't attack, I do it for me, my team, my family tree. Now tell me how you like that. Put the team on my back. Never fold, never crack. The wolf always roll with a pack. Now tell me how you like that. Put the team on the map. Bridging and filling the gap. Never fold, never crack. Now tell me how you like that. We breaking the mold and aiming for gold. We here to take everything, even your soul, yo. Tell me how you like that. We live and we grow, obsessed with the green. I'm Willem Dafoe. We deal with the foes and turn them to ghosts, yo. Tell me how you like that. Tell me how you like that. Tell me how you like that. Хора, на следващия ден сме. Облякал съм се, тъй като ще ходя в офиса. Имам няколко срещи днес. И да, след една седмица ще имаме матч. Вау! Наистина не мога да повярвам, че това нещо се случва, защото от толкова дълго време го искам и от толкова дълго време го отлагам, че накрая дори си помислех, че това никога няма да стане реалност. Но ето, че Бог винаги има място и време за твоите желания и за твоите копнежи. Бог е велик и Той наистина знае много по-добре от нас кога да ни даде нещата, за които сме го помолили. И няма да ви лъжа, хора, последните 2 години, от когато не съм качвал видеа тук, това да влогвам, да създавам видеосъдържание ми липсваше изключително много. Липсваше ми да си комуникирам по този начин с вас. Липсваше ми да получавам вашите съобщения в Instagram, за това да ми казвате колко добре се представям и също така, разбира се, от хората, които имат негативно мнение за мен, да получавам хейт коментари от тях, защото колкото и да е странно, хора, всъщност хейтерите оцелват винаги много добре нещата. Последния път четох един хейт коментар, от който бях такъв заболяме, но беше изключително прав. Така че, хора, независимо от това дали ме харесвате или не ме харесвате, оставете един лайк, моля ви. Оставете един коментар, за да ми кажете мнението си за тези видеа. Харесват ли ви, не ви ли харесват. Това ще ми даде обратна връзка да знам какво точно бихте искали да виждате от мен в бъдеще. И по този начин, разбира се, хора, ми помагате да се развивам и да продължавам да правя това, което правя за вас. Буквално, хора, последните 2-3 години наистина много ми помогнаха така да се разкрия повече като човек. Все повече и повече подобрявам това умение да бъда наистина себе си, да говоря автентично, да не слагам някаква маска, докато говоря тук с вас, а наистина да говоря за това, което е. Без да се опитвам да се харесам на някого, без да се опитвам да накарам някого да се чувства гадно. Не, просто да бъда себе си и да говоря нещата такива, каквито са, точно по начина, по който ги чувствам и усещам вътрешно. Нямам търпение да започнем да правим и други видеа, хора. Обещавам ви много интересни неща в този канал. А до тогава просто оставяйте коментари, харесвайте, изпратете това видео поне на един ваш приятел, който или се занимава с бокс, или иска да се занимава с бокс, но все отлага и трябва да му направите намек по някакъв начин, за да го надъхаме и да го вкараме в залата. Хора, до следващия път и отново едно голямо благодаря.